Здравейте хора, аз съм NoobBG, тук с мен е Пълдин ФК и днес ще играем пияни дуспи. Аз срещу него, който вкара първи 5 гола, няма да е като нормалното 5 удара, който вкара първи 5 гола печели. Да започваме. И хора, Крис първи на Пълдин първи на врата и да започваме. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Хайде. Turn it up, throw down your motherfucking door. И сега! Здравейте, аз съм Пълдин, на вратата е NoobBG и сега... 15. Хора, по някакъв правила, който първи вкара 3 гола. Аз съм... Бързо е, Крис! Аре, бе! Yes! Хора, променихме правилата, който първи вкара 3 гола печели. Това вече го казал, ама няма нищо. Виж как си е изпънал това. Също са. Танца на... Аре, ви! Три, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, По-близо до топката. 20. Майко. Ето го вашия любим нуб. Виж го. Виждате ли му главата? Ай! Пак ли фел е човек? да памете. Осем, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Продължение! Който вкара 2 гола вече победи, защото Ривър му мръзна. Колко си, бе? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, да видим Шишко фан. О-хо-хо! Кажи здрасти на камера. Здрасти, пичове! Дай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Той не са върти! Той не са върти! 11, 12, 13, 14. Оу! Хора, завършихме равни, никой не беше победител. 1-1 и накрая го избомбих този Шишков в корема. И надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се и чао!